Браво. Чудесен старт за Стиляна. Виждате реакцията на Валентина Иванова и на Таня Янчева, психолога на отбора. Повече от убедителен старт за Стиляна. Тези бухалки са от начало до край, спират дъха. Много интересна композиция. Първите танцови стъпки в началото са веднага хващат за гърлото. Смяна на ритъм, всичко има в Хубава си моя горо, в този точно прочит за Стиляна Николова, изпълнението на Кристина Кокорска, аранжимента на Красимир Тодоров, специално за Стиляна. Много добри пируети.